Добро утро, това е Healthy Morning по единствената здравна телевизия у нас, Code Health TV. Как изглежда една моментна снимка на COVID-19? Точен отговор на този въпрос ще ни дадат следващите ми гости в студиото, Симон Вартериан и Евелина Чулакова, които са срещу мен. Здравейте и благодаря, че сте тук. Добре дошли. Здравейте, благодарим и ние. Здравейте. Как изглежда работата на фотографите? Вие сте фотографи, професионални, с доста години опит вече, да кажем на зрителите. Ще ни разкажете за своята работа в следващите минути. Как изглежда работата ви обаче по време на пандемията в последната година? И ви заповядай. Беше трудна година за всички, включително и за нас като фотографи, по проста причина, че в такива условия и в такава ситуация хората не мислят за снимки, но ние намираме начин да изразим себе си чрез фотографията, дори и в пандемична обстановка. Аз реших да направя един личен проект. Вдъхнових се от чуждестранен фотограф, който снимаше хора по балконите, но с дрон. Аз не разполагам с такава техника и затова реших да снимам мои познати, клиенти и приятели, които живеят... Но се получи още по-атрактивно. Не с дрон, а да, през вашия обектив. Точно така, с фотоапарат просто, с най-дългофокусния обектив, с който разполагам. Практически до към четвърти-пети етаж на сгради и къщи. Какво видяхте тогава? Ние преди сме говорили за това с вас, но кажете ни сега за зрителите на Code Health TV, какво видяхте тогава? Интересно ни е за семействата в изолация, защото чуваме много стряскащи статистики, включително и за насилие, за повишаване на случаите на насилие в тази пандемия. Какво е вашето мнение, впечатление? Моето впечатление е, че всъщност хората бяха доста сплутени и тогава, март месец, те истински се наслаждаваха на възможността да бъдат заедно с семействата си, защото, знаете, в нормални делнични дни, когато ходим на работа, децата на училище или детска градина, не разполагаме с твърде много време за най-близките си хора. И точно тези седмици бяха наистина страхотна възможност. Всички ме посрещнаха много така позитивно настроени, подготвени, с разни надписи, изобщо събрани, облечени добре и наистина с усмивка. Не видях някакво разочарование или тъга, може би още съвсем не осъзнавахме точно какво се случва. Въодушевление. Господин Вартериан, за вас как изглежда пандемията? За мен, значи името докато снимаш, аз боледувах. После тя като боледуваш, аз снимах и така. Значи и двамата минавате до момента през вируса. Да, абсолютно. За съжаление. Да, аз го минавам в доста тежък вариант. Вие разказахте своята история във Фейсбук и всъщност тя достигна до много хора, но ще ви помоля да ни я разкажете и на нас. Накратко поне. Накратко ще разкажа. При мен събитията се случват юли месец, тогава, както аз го наричам, когато имаше линейки. Юли месец, края на юли и всъщност при мен протече само с температура, която постоянно варираше, падаше и се качваше. Следствие на което към края, нали, като имате преди, че през цялото време съм лекуван и то съм лекуван за COVID, нали, с антибиотици и така нататък. Накрая вече на месец юли направих остра дихателна недостатъчност. Лекуван вкъщи до този момент. Да, лекуван вкъщи до този момент. Също линейката дойде на първи или на втори, вече не мога точно да ви кажа коя дата беше. Взеха ме линейката, така бях с сатурация 83, когато ме приеха в болница и по тогавашното време нямаше места в болницата. Успяха, за моя голяма радост, успяха да намерят място в окръжна болница. Едно място, едно единствено място в окръжна болница, като си има преди, че предния ден са търсили 3 часа място в болниците, е нямало. Но имате напред, че всички казват места, не е до местата в болницата, а е до лекуващите. До лекуващите, до специалистите. Разбира се. Така, приехаме в болница и оттам първият ден бях в инфекциозно, аз се влуших много вечерта и на сутринта ме прехвърлиха в интензивно отделение, което изкарах 12 дена, от които 7 бях с опасност за живота и 9 по-корем. Тъй като по корен се оказва, че всъщност е животоспасяващата полза на болните от COVID заради самото дишане. И как реализирахте тогава
следващите години от живота си, в съзнанието си? Какво си представихте, че ви предстои? Оплашихте ли се? Аз като цяло, изобщо пандемията, това, че ни затвориха първоначално, мисля, че за 2-3 месеца ни затвориха, още от тогава ти дава така сигнал да обръщаш внимание на най-близките ти хора, защото ние сме фотографи, постоянно работим, постоянно се видяваме, тичаме нагоре-надолу и така нататък, и не осъзнаваме, че всъщност хората до нас какво преживяват в крайна сметка. И ти дават една възможност време да обърнеш внимание на семейството си. Моето лежане в болницата ми, и това време, което бях покорен изобщо в интензивно отделение, ми даде тази възможност да помисля над важните неща. Кое е важното? И всъщност, разносметката, каква е най-важно, е семейството. В крайна сметка, няма по-важно семейството. Работа ще има, винаги е имало. И така. И малко разчистваш от приятелите си, защото ти в този момент осъзнаваш. Не, реалността е така. Разчистваш малко от приятелите, защото ти в този момент осъзнаваш, кой наистина ти е бил приятел така или всъщност наистина ти е бил реален приятел. И така обикновено се случва в тежките моменти, да, в живота, но на всеки. Това помага, така малко да. Трябва да френдлистът, как се нарича, да поразчистиш. Госпожо Чолакова, вие как прекарахте COVID-19? При вас е било по-леко, доколкото разбрах. Да, аз имах късмет да не попадам в болнично заведение. Просто вкъщи бях 4 дни в доста тежко състояние. Слава Богу, че имаме приятели, както той каза. Това са най-близките хора до нас, които се грижиха да имаме какво да хапнем. Дори да, буквално ни носеха сготвена храна или изобщо ни пазаруваха през това време, защото вкъщи домашните не бяха болни, но реално всички бяхме под карантина и трябваше да останем вкъщи. И както казва Симон, в най-тежките моменти, когато наистина ти е най-зле, доста преоценяваш като цяло живота си и това какво искаш да правиш, с какво да се съобразяваш и доколко. Раждат ли се креативни идеи в тези най-тежки моменти? Хайде ти. Хайде аз. Аз питам не случайно, защото един нов проект на господин Въртериан се ражда точно по този начин, да. И то с фокус върху коронавирусната инфекция. Аз това казах, пандемия. Че тези 9 дена покорем и гледай ги, тъй като аз виждах докторите, интересното, че аз в последствие, нали, като трябва да казвам за проекта, ги разпознах по очите и по говора. Различните лекари, които идват при вас. Да, защото, нали, медицинските, всичките, които аз единствено виждах тяхните очи и говор. И то доста трудно, защото като си покорем и си обърнеш главата настрани, доста по-сложно е. Но тогава ми се роди всъщност идеята, че искам да направя един проект и да го покажа на хората тази реалност. Тъй като в България, може би и по света, да е, това е пандемията, тя е световна. Тя не е само в България, но много хора, българите специално, не вярват в този вирус. Не вярват изобщо и за тях това е, да кажем, някаква спекулация или нещо този сорт. Затова реших да направя един проект, който го кръстих и то го кръстих в тази поза, изобщо в болницата взете, ръцете на COVID. Ръцете на COVID за мен е нещо, което... Нали, всъщност COVID как си разпростира ръцете, изразява хората, и второто нещо е ръцете на докторите, тези ръце, които всъщност лекуват пациентите и се борят за тяхния живот. Нали, аз видях някакви неща, които когато хората са в интензивно, те още не вярват. Дори не вярват, а докторите полагат 100% за да живее този човек, а човекът не влага тези, нали, не влага неговото, нали, как се казва, неговото лежане да слушат доктора и да се излекува. Тоест, пак не вярва. Тоест, едно, сложете си маската, той си маха маската. И от този, и така, доста вече има заразени и по този начин и не могат и да се излекуват. Не слушат докторите, така да го кажа. Тоест, каква е целта ви? Повече хора да повярват в това, което правят лекарите в момента за всички нас. Точно така. Нека хората да повярват в вируса, да повярват в това и да се пазят, да пазят себе си, да пазят околните, да пазят семействата си най-малко. Как точно реализирате проекта? Сега, това вече е интересен момент. Трябваше съответно да взема разрешение, благодаря на окръжна болница и в лицето на началникът на отделение, интензивно отделение, доктор Николаков. Там нещата са последният начин, тъй като аз не исках да снимам в инфекционно, аз исках да снимам в интензивно. Там, откъдето ме спасиха, т.е. аз реално ми спасиха живота, исках да се върна на това място и да видя какво представлява изобщо като цяло и да заснема как се борят от другата докторите, гледна точка, докторите за животите на хората.
И това искам по-скоро да има обществен отзвук и да покаже изложбата на обществени места, така че хората да я разгледат някъде. Не е ли проблем достъпа до интензивното доста интензивно сериозен е проблема отделение? С разрешение, с така иска си ексклюзивитет, нали, да го направя. Няколко ходения в болницата, сериозно екипиран, с, как казвам, с каски и маски. Самите лекари. Абсолютно, да. Като самите лекари. Снимането не е лесно. Имате напред, че докторите, лекарите и медицинските сестри влизат, седат 2 часа тези костюми и повече, излизат за кратка почивка, после пак влизат и това е цял ден, нали, цялата смяна, която там има и нощна смяна. Въпросът е и към двамата. Всичко, което разказвате, е много интересно. Мислите ли, че в тази обстановка и след пандемията, пък може би ще повярваме всички в мисията на лекаря? Ще започнем малко повече да уважаваме тази професия? Ами аз, честно казвам, изключително се надявам на това, защото в крайна сметка на тези хора разчитаме да ни запазят. И по принцип не харесвам, когато се спекулира и се плюе в кавички по лекари и изобщо по самата система. На никого не е лесно, но това са форс-мажорни обстоятелства и смятам, че в такъв момент трябва още повече да имаме доверие в лекарите, които са срещу нас. Вие как мислите? Аз си го затвърдих. Затвърдих си го, освен докато лежах в болница, аз си го затвърдих и след това, като отидох да снимам. Просто видях тяхната работа, виждам тяхната съотдайност и виждам борбата им. Борбата им този човек да оцелее. И на тях им е много тежко, когато дадения пациент не ги послуша. Той не вярва и той не ги слуша. Те му казват да правят едно, той не иска да го направи. Това е много болно за тях. Разговарял съм с всички. Аз много често, като отида дори в отделението, докато снимам, говоря с всички пациенти. Обяснявам, че съм бил тук, че те трябва да се борят. Възрастните хора имат си внуци, говоря си с тях. И дори аз много съм щастлив, тъй като много често ми казват, нали, в отделението, те ме познават всички, те ме знаят, тъй като, нали, кой е Симон? 3-3, това е леглото и залата, и Симон от 3-3, и ме дават много често за пример, като някой трябва да е покорен и така нататък, като е постоянно, и те му казват, какво си лежал тук 20 минути, ти знаеш ли, тук имахме пациент, който лежа 9 дена по корем. Как се изпълняват препоръките? Как се изпълнява и опитвам се да обясня, когато отида там, да говоря с тях и да им кажа, слушайте докторите. Всъщност те са всъщност хора. Ние това не трябва да забравяме, че те са лекари, но са и хора. Да, но за това трябва и да се вслушваме повече в това, което казват, особено на пациенти в толкова тежко състояние, както сте били вие. Как ще се разпространяват снимките, след като бъдат заснети? Сега аз за момента, аз все още имам в главата си това дали ще се върна отново да снимам някой друг детайл. Дори имам, нали, спомен, преди да разкажа как ще се разпространят, имам спомен, тогава на прага ме облекоха и ме попитаха, ти сигурен ли си, че искаш да се върнеш там, откъдето едва ми излезна? Сигурен ли си? 2 пъти ме попитаха и аз казах, да, аз съм достатъчно луд, нали? То може би, какво е усещането да се върнете там, след като... Беше много тежко първият път. Първият път, когато влезнах, го изживях много тежко. След това, като разгледах снимките, изживях много тежко, тъй като... аз на вас, нали, съм дал да покажете кадри, които ще влезат в моята изложба, но всъщност имам много фрапиращи кадри, които не са много така за телевизията. Много фрапантни неща снимах. И всичко снимах, каквото е възможно в това интензивно отделение. От живота до смъртта, така да го наречем. Цялото това нещо съм го заснел. Трудно го, така, вътрешно в себе си, трудно го преживявах, когато влизах да снимам. А дали няма да бъдат възприети и трудно тези кадри? Ами, не мисля. Може би по някакъв начин хората, когато гледат тези кадри, ще оценят и ще разберат какво се случва и какво причинява вируса и какво правят докторите. И може би хората ще се замислят над това нещо и ще пазят себе си и ще изпълняват препоръките на докторите. Значи ще има изложба? Да, ще има изложба. Ще ни кажете ли нещо повече? Ами, все още е тайна. Изложбата... Не е тайна. Аз това, което в момента почвам да се боря, е обществена изложба да бъде на места, където е, например, моста на влюбените, или на места, където може да се види от повече хора. В никакъв случай, нали, на някакви затворени. Става изложбата, нали, съответно ще потърся и подкрепата, може би на Столична община или не знам точно още как ще процедираме. В момента съм в процес на подбиране, тъй като са изключително много кадрите и така, може би, искам да докосна хората с тези кадри и да се отблагодаря по някакъв начин и на докторите за това, което направиха за мене.
Страхотно. Ние ще проследим тази история и вие казвате, ние ще покажем и някои от кадрите на зрителите по време на това интервю, но надяваме се цялата изложба да може да бъде видяна наистина на някакви обществени публични места, да има достъп до повече хора. Абсолютно, това е идеята. Да поговорим сега за вашата професия, въобще за предизвикателствата в последната година. Ние всъщност оттам започнахме, но кое ви е най-трудно? Защото свободните професии като че ли останаха малко недостатъчно, не знам, вие ще ни кажете, финансирани и така ли е наистина? Имаше ли помощи за вас? Помогна ли по някакъв начин държавата? Ами ние, аз лично не съм търсила помощ, по проста причина, че не попадаме там в въпросните изисквания, които бяха. Ето точно това е проблемът. Не съм изпитвала трудност, просто защото съпругът ми работи и не е спирал да работи по време на пандемията. Той работи точно в медицината. И не съм търсила наистина такава помощ. Успяхме да се стегнем и да издържим тези няколко месеца, в които нямахме никаква възможност да снимаме. Изключая там снимките по балконите, но те не бяха работа, бяха личен проект. Всъщност спряха ли хората да се снимат за тази година или вече не започна да се позаживява? Не, интересното е, че дори когато обикалях и правихме тези снимки, всички казваха, нали, в момента, в който ни дадат възможност да бъдем навън, ще ти се обадиме, искаме да си направим, нали, на открито някаква хубава семейна фотосесия, защото хората се оказва, че и трудно намират време за това, да се съберат цялото семейство и да отидем на някое хубаво място, за да запазим там момент от време. Как стоят нещата сега с празненствата? Знаем, че много голяма част от сватбите бяха отложени миналата година, точно заради пандемията. Предполагам, че голяма част от ангажиментите ви са отпаднали. Голямо отпадане падна, така да го рече. И разместване беше страшно. Или отменяне въобще. При пълни сезони. Да, то е интересно. При пълни сезоните, като при нас сезоните се, така да го начнем, пълниме сезоните. Реално те се закриват предишната година за следващата. Особено летните месеци, точно предполагам. Точно така. Още е, че почнаха разместване, т.е. премествания на събития за следващата година, отпадане на събития. И такива, които седат на стендбай, и някои от събитията, които успяха да ги осъществуват в моменти, в които имаше разрешение и такава възможност. Примерно сватбите на открито, нали, имаше по-голяма възможност да правят сватби на открито. Всъщност май месец снимах едно подписване, точно когато беше забрана, повече от 15 човека да присъстват. В залата бяха младоженците и родителите, и кумовете. Това е, и всичките бяха с маски, дори самите младоженци. Сваляха ги единствено за наздравицата и за първата целувка. Това да попитам за горчилото, дали си ги сваляха? Това по-интересно не ги свалят, защо? Да, би било хубав кадър, предполагам, по този начин. Но наистина беше трудно за всички, защото в някакъв момент не работеха заведенията. Всичко се изместваше, примерно от май, юни, юли за септември, октомври. В някакъв момент есента се закучиха отново нещата. А и сега започнаха... как е? Сега, ама сега как е? Има също проблем, защото сватбите, които са ги преместили за тази година, в този период на пандемия, Булката е забременяла. И болено. Събитие вече ще бъде в 9 месеци. Това вече е проблем. И примерно ще си направи събитие за последващата година. Това е реално така, да, аз имам такива двойка. Хората плануват. Иска им се. Плануват. Сега в крайна сметка, за съжаление, не зависи изцяло от нас това нещо. Не зависи от нас. А тези щастливи поводи, дали пък няма да станат твърде много за снимане сега, след като повечето са били отложени от миналата за тази година. Изключвам Булките, които вече са забременяли, очевидно. Не, това, което казват, нали, че ще има повече, или ще има повече сватби, или повече разводи, родвеци. След пандемията. След толкова прекарано време заедно. Ще се види какво ще се случи. Има ли тенденции в сватбената фотография? Има ли нещо, което е по-модерно, което се променя с годините, което търсят повече младоженците, понеже заговорихме за сватби? То винаги има някакви тенденции, нещо, което търсят хората. При мен е специално, аз не гоня тенденции, защото имам собствен стил в снимането. Малко ми е прекалено откачен. И затова не търся особено тенденции в това отношение. Карам си по моята, както се казва, по моята права, нали, повече случаи, тъй като стилът ми е малко особен.
отивам на даденото място и питам къде снимат фотографите. Еми, ето тук снимат надясно се едно, аз тръгвам наляво, в другата посока, там където не снимат. И в повечето случаи моят стил е такъв, че снимам на места, където трудно обитаеми места. Интересно ми е какви биха могли да бъдат различните тенденции в фотографията, особено когато се снимат сватби. Миналата година бяха цветовете по-скоро. По-скоро си смятам, че има някакви течения. Това дори не знам дали е свързано с самите младоженци, по-скоро с самите фотографии. Някакви течения в вида на това как изглеждат в крайна сметка снимките, т.е. като обработка. Но това смятам пак, че е въпрос на личен усет и личен избор на самия фотограф. В крайна сметка човек, когато те избира, той ти гледа портфолиото. Ако харесва как, да. Какво си показал, те наема. Примерно мен не биха ме наели младоженци, които биха наели Симон, просто защото аз няма да ги заведа на такива места, нито ще ги кача на някой влак. Има 10 и повече вагона. Нали? За всеки вагон си има път. Много ми е приятно да си говоря с вас, но времето ни свърши. Накрая с по едно изречение. Има ли желания, които не можете да изпълните в фотографията? А сега де? Аз по принцип нямам такива. Значи при мен каквото искам да го снимаме, няма проблем. Е, сега, нали, всяко не е в моята... Не е трудно. По-скоро имам мои лични планове за пак личен проект, нещо, което искам да направя и за себе си да го направя, без да се обвързвам с това някой да изяви неговите желания. Тоест, търся си в момента хора, които да изпълнят моите. Личните проекти на един фотограф са много важни. Да. Не само да хване, нали, да кажеш фотограф, ами аз снимам сватби. Да имаш някакви лични проекти, нещо, което искаш да осъществиш и да го направиш. Ето, е, вие сте точно такива пример. Да, това е фотографа, в крайна сметка. Нали? Човек, който е, той е артист и дори в моменти на пандемия да намери начин да направи нещо. Да. Нещо за себе си, нещо това, което иска. И... Да, и нещо за другите. Много ви благодаря за гостуването в Healthy Morning. Пожелавам ви от сърце, бъдете здрави. И много успех и вие на бъдещите ви проекти. Благодаря. Ивелина Чулакова и Симон Вартериан бяха гости в тази част на предаването. Останете с нас. Healthy Morning продължава. Активни, предпазливи или страхливи сме след изолацията. С психолога в студиото Мария Илкова ще коментираме дали и колко се промени поведението на хората след пандемията от коронавируса. Здравейте, добре дошли. Здравейте, здравейте, радвам се да съм тук при вас. Може ли да дадем еднозначно отговор на този въпрос? Променихме ли се, в частност да говорим за българите, след тази едногодишна вече почти изолация? Ами да, мисля, че категорично всеки един успя да сформира свое мнение, своя позиция относно ситуацията с пандемията, относно здравето си. За съжаление, много мои близки познати, но знам и в България, много хора си заминаха, дори много млади хора, абсолютно неочаквано поради вируса. И това създаде голямо сътресение в живота на повечето, които изпратиха свои близки. Други пък има съвсем различно мнение. Това, което се случи най-вече е, че състоянията се обостриха. Хората, които и без това имаха някакъв психически дисбаланс, се обостри изключително много при тях. Но едни други хора пък се взеха в ръце, така и показаха завидни умения за справяне с ситуацията, започнаха да тренират вкъщи, да се грижат повече за здравето си и да прекарват така по-осъзнато и търсено време с близките си, което много ги съхрани. Като казвате това, аз четох статистика, не знам дали е вярна, вие ще потвърдите или обратното. Хора, които така или иначе имат склонност към депресивни състояния, са посрещнали по-подготвени тази пандемия. Тоест, те по някакъв начин може би са си изградили предпазни механизми. Това така ли е? Може би до някаква степен пандемията им помогна да не се налага те да се правят на всичко ми е наред, нали? Трябва да ходя да говоря с колегите и така нататък. Но пък хората с паника така и с тревожни състояния, които имат нужда от подкрепа, от общуване, от някакво, от възможност просто да се виждат и с други, да получат утеха за своето състояние и целият този страх, който се излъчва в пространството, в медиите, от самата болест, то задълбочи още повече тревогата, паникатаките и
този тип състояния. Увеличи се броя на паникатаките, да, или на хората, които ги получават. Знаете ли, скоро гостува директора на Пирогов тук, професор Балтов, който каза, че голяма част от хората, които отиват в спешното отделение, да, нямат толкова сериозни симптоми на COVID, колкото по-скоро тревожност, такива, да, панически атаки. Точно така се случва. Хората, като получат паническа атака и започват да си мислят, полудявам, умирам, ще ми се пръсне сърцето, не мога да дишам. Това са едни от основните неща и веднага звънят на бърза помощ. Ако това им се случва за първи път, ако не знаят какво е, ако не знаят техниките за овладяване. Любовидно ми обаче, само това ли са симптомите на паническите атаки? Не. Има хора, които казват, не, например, не, че имат по-леки симптоми и неглижират състоянието. Не, аз нямам паника така, аз нямам опасност, не се притеснявам, че има опасност за живота ми, което е най-често, да, цитирането по повод на паника атаките. Да. Паникатаките според човека варират. Има различни начини, по които може да се изживее една паникатака. Но това вече зависи много от отделния човек. Ако говорим конкретно за българите, ние, да, като нация, като общество, така или иначе сме тревожни. Да. Задълбочи ли се това на наша територия? Ами, мисля, че да. Мисля, че се задълбочи. Не само на нашата територия, и на световна територия се задълбочи. Но в България особено някак е по-дълбоко, под пластове от възмущение, от страх, от огорчение, от негодование. Под всичките тези пластове дълбоко долу има една пасивна тревожност, до която когато стигне човек, нали, може да работи с нея. Но тъй като не стига до нея, не я осъзнава, че тя е там, изпитва всякакви други състояния и много често и физически дискомфорти, болки. Какви могат да бъдат изражението, освен вероятно физическите дискомфортни, на тази скрита понякога тревожност? Раздразнение. Раздразнение, несигурност. А агресия? Агресия, да. Тя като част от раздразнението. Автоагресия. Обвинение на близките, на останалите. Обвинение на ситуацията. Обвинение на всичко. Това става, когато човек не е в центъра си. Тая липса на този център създава една вътрешна тревожност. А какво означава автоагресия? Автоагресия означава да имаш агресия към себе си. Но по какъв начин тя се представя? Ами мога да ти дам някакъв съвсем простичък пример. Например, да речем, мъжа се прибира вкъщи и жената казва, ето на, сготвила съм ти, сядай да ядеш. И това е, нали, аз съм, да се жертваш за другите, обаче не е здравословно. Това е една автоагресия, която се превръща и в мазохистично положение. Може ли да има трайни последици върху психиката ни след тази пандемия? Колко страшни могат да бъдат те? Зависи от това как изберем да се държим в тази пандемия. Както казах, има хора, които се хванаха в ръце и започнаха да се грижат за здравето си, да пият полезни добавки, да тренират, да спортуват, да правят всичко, каквото по някакъв начин знаят, че е добро. Или да ходят на психотерапевт и онлайн също. Да бъдат част от различни групи, онлайн групи. В момента всичко е онлайн. Всъщност при тях пандемията става като възможност да надскочат някакви неща, които преди това не им се е налагало, не са им били открити пред тях. И в края на ситуацията ми се струва, че едни хора ще бъдат много по-свързани, много по-уверени, много по-стабилни вътре в себе си, изработили го през цялата трудност, а други хора ще са, меко казано, сринати. И като говорим за различните типове хора, ми хрумва, какъв е профилът на онези, които категорично отричат пандемията, смятат, че това е спекулация, че не е истина, все още има такива. Да. Защо? Какъв е техният психопрофил? Може ли да бъде направен? Ами, това, което на първо време ми хрумва, е, че това е една супер мощна защитна реакция на психиката. Когато психиката не е способна да интегрира в себе си нещо, да го види, да го признае, тя просто го изключва. То просто не съществува за нея. Защитен механизъм. Абсолютно, това е защитен механизъм, който всъщност е необходим. Това, което се учи в психологията, е, че защитните механизми са нужни на психиката, за да се съхрани.
И до някаква степен психиката знае какво да направи. И когато тя прилага защитен механизъм, значи там има нещо, което трябва да бъде защитено и което е достатъчно уязвимо и неспособно да се справи с една тежка ситуация, за която съответно човека не е подготвен да се справи. И когато не сме подготвени, пък си оставаме толкова време вкъщи, а не сме свикнали с такава динамика на живот, какво можем самите ние да предприемем като грижа за себе си и за психичното си здраве? Ето тук вече е въпроса на личната отговорност. Първо е изключително важно да си дарим добър сън, да се погрижим за това да можем да спим спокойно, да си лягаме не гледайки екранчета и такива работи. Може да прочетем книга, но някакси да успокоим очите си, да успокоим съзнанието си, да дишаме дълбоко. Дълбокото дишане изчиства токсините от тялото, да пием вода, която не е ледена. Хубавата водичка също изчиства токсините от тялото. Съвсем простички на пръв поглед абсолютно неща, прости които обаче неща, но май не прави много често. Замислете например си колко от вас скролват преди да заспят. Непременно преди заспиване. Да. Също така можем да взимаме всякакви полезни хранителни добавки, всякакви други витамини, минерали, нутриенти, всичко, което знаете, че е полезно. Аз работя с Пролакт, българските пробиотици. Има един от тях, Релакс Плюс, който е с жълт кантарион. Жълтия кантарион е, така да се каже, дар от природата за нашия сън. И с него можем наистина да си осигурим един стабилен, дълготраен и успокояващ сън, който да ни захрани. Друго, което можем да правим, е да правим изключително според нашата физика упражнения. В YouTube толкова много хора са в различни така сфери, показват упражнения, които всеки може да намери техните. Движението е изключително важно. Движението също освобождава токсините. И разбира се, основното, което за мен е най-важно, е да намерим онова нещо, което обичаме да правим. Защото всеки си има негово нещо, което обича да прави, което му носи не пари, не заслуги, не слава, не такова, а просто му носи някакво вътрешно удовлетворение, вътрешна радост. И това е нещо, което е малко, може да му отделиш 10-15 минути на ден, но то да захрани душата ти и да се почувстваш себе си. Предишните ми гости споделиха опита си, тъй като и двамата са прекарали COVID, че след това тежко преживяване, те са осъзнали, че най-голямата ценност е семейството. Нещо, което вероятно и преди това са знаели, но може би по друг начин променя се философията на живота на човек. Дали ще се фокусираме повече върху тези истински ценности? Може ли пък това да е нещо хубаво, което да извлечем от пандемията? Абсолютно, че може да е нещо хубаво. Макар че стои и другото, че когато сме затворени в къщи и трябва да работим home office, децата да бъдат в онлайн обучение или пък са достатъчно малки, че трябва непрекъснато да им обръщаме внимание. И тогава семейството става едно супер взривоопасно. Оценяваме и личното така, си пространство. Да, започваме да оценяваме нуждата си от лично пространство, така че е двустранно. Едновременно можем да преоткрием близките си хора, което е изключително ценно и да се свържим с тях по нов начин. А от друга страна може да преоткрием нуждата си да бъдем по-отделени, по-интровертни, по-замислени, защото това е нещо, което преди не беше толкова на почет. Сега даже има смешки, нали? Добре, че дойде пандемията, за да не се налага да се правя, нали? На нещо, което да не се прави на екстроверт, да, което е насилие върху него. Тук ми хрумва следващия въпрос. Вашите наблюдения като психолог, какви са по-скоро семейството наистина се превърна в по-здрав съюз, сред българите отново да говорим, или точно обратното? Имаше и такива данни, че разводите са се увеличили, че хората започват да се развеждат онлайн. Хората, които бяха заедно, но не поради това, че имаха дълбока връзка, а поради някаква договореност, взаимна, неизказана договореност, обаче с липса на дълбока интимност в взаимоотношенията. Не физическа интимност, ами сърдечна интимност. При тях разводите се увеличиха. А при хората, които имаха взаимна добронамереност един спрямо друг и в семейството си, те, ако са били достатъчно разумни, аз мисля, че са, защото познавам много такива хора, те всъщност се сближиха още повече. Преоткриха се. Откриха се, че могат да бъдат заедно и да си сътрудничат по нов начин.
по още по-такъв... Когато установиш, че имаш способността в такава ситуация, която наистина е стресираща, ситуация, в която трябва да се... един вид да се спасяваме, да оцеляваме, откриваш, че ти имаш някакви способности, които не си подозирал. От професионална гледна точка пък, кое е онова, което се промени в нагласата ни? Защото много хора започнаха да работят home office. И предполагам, че самата настройка да станеш от леглото и да отидеш и да започнеш директно работа е много по-различна, отколкото да трябва да се събудиш по-рано, да излезеш от вкъщи, дори да попаднеш в задръстване, след това да стигнеш в офиса и да бъдеш в различна социална среда. Ами, за едни хора това беше много по-удобно. Особено за хората, които нямат деца вкъщи. Но за други хора някак си е странно тази пренастройка. Нали? Хем съм си вкъщи, хем съм на работа. Те са свикнали на работа да са едни, а вкъщи да са си абсолютно други. Изведнъж като се размиват тези граници и човек е някак несигурен, но се свиква. Лесно се свиква. Даже съм сигурна, че след като завърши цялата тази ситуация, хоум офиса, онлайн работата, те ще си останат с много по-високо потребление, отколкото преди това. Защото се вижда, че и така работи, и така сме продуктивни. Както и онлайн всъщност. Образованието, вероятно. Вместо да излизаме в грипни ваканции, да излизат учениците в грипни ваканции, могат просто да стоят вкъщи и да си учат. Ами, зависи. Всъщност, работата, която разчита на екипност, наистина е по-добре екипа да се вижда наживо. Защото това взаимодействие, което се случва, когато сме заедно в едно пространство, е много по-качествено, отколкото като сме по-отделно. Същото и в образованието. Всъщност в образованието, специално за онлайн образованието, има изключително много затруднения за децата по този начин да възприемат информация, защото децата възприемат информация от присъствието на своя преподавател. От това, че те го чувстват там в това пространство и това ги респектира, това ги вкарва в режим на възприемане. А иначе, когато са пред едни екрани и от тези екрани могат да надничат много други прозорчета, други неща и се случват неща наоколо, които нямат нищо общо с учебния процес. Могат да разсеят ученика най-малко. Да. Така че самия учебен процес онлайн аз не мисля, че е особено качествен, но е подходящ за такива ситуации. И е добре, че го има все пак. Учителската ли е сред тези професии, които имат най-голям риск от прегаряне, от бърнаут след тази пандемия? Знам, че за много голяма част от учителите беше труден прехода към изцяло онлайн обучение. Да. Особено за по-възрастните учители, които рядко ползват технологии в обучението си. По-младите се справят добре, но за по-възрастните то си е стреса не само от пандемията, ами стреса от това, че цялата им среда на работа, която десетки години са управлявали по един установен начин, изведнъж рязко се сменя. И това е стрес върху стреса, който е двойно умножен. Така че смятам, че е редно за тези хора да има някакъв вид психологическа подкрепа, дори просто им помежду си да се подкрепят. Те наистина имат нужда да им се признае усилието. Как да стане това? Как да им се признае усилието? Дали да е с увеличение на заплатите, дали да е по някакъв начин с друг вид поощрение? Какво от психологическа гледна точка би било най-добре, за да се запазят и повече кадри в образователната система? Ами, увеличението на заплатите не мога да го коментирам, защото нямам власт там. Ако от мен зависеше, учителите и лекарите щяха да имат най-високите заплати в държавата. Аз ви питам във връзка с това, дали непременно заплащането е най-големия стимул за човек да работи определено нещо, определена работа или по-скоро отношението към него, условията на труд? Не е заплащането, винаги е отношението, а колегиалността в един екип. Това да има искреност, честност в екипа. Това този екип да има една обща цел, която да е споделена от всички. Не е всеки да мисли за моята си собствена работа и колко пари ще взема от това, защото това никога не е градивно и никога не носи вътрешно удовлетворение. Вътрешното удовлетворение идва от качествената комуникация между хората. От това, че те се свързват на ниво, ние правим нещо, защото имаме един общ идеал, имаме една обща цел. И тази обща цел така ги задвижва отвътре, че дори заплащането им да не е толкова удовлетворително, колкото би трябвало да бъде, нали? А това, че те са заедно впрегнати да издърпат една каруца, нали? Така метафорично казано, това кара духа да трепти. И това е основното нещо, което може да вдигне хората от унинието.
Сега в периода на пандемия обръщат ли се повече хора към вас, за да търсят вашата професионална помощ? Да, да, все повече хора търсят психолози. Все повече се разрушава това клише, че о, аз ако отида на психолог, значи нещо не ми е наред. Защото да се занимаваш с вътрешното ти здраве, с психическото ти здраве, с душевната ти нагласа и настройка, това е една психическа хигиена, която нас не ни учат в училище как да я поддържаме. И затова рано или късно е добре да обърнем внимание на това нещо, а всъщност ние това в кабинетите си, на това учим хората. Как да обръщат внимание на автоматичните си мисли, които им развалят ежедневието, защото тези мисли се отразяват на тялото, на чувствата. Оттам идват едни усещания в какво тялото. Какво означава автоматичните си мисли? Ами, например, някой ни критикува за нещо. И ние казваме, добре, съжалявам. Или пък му се сърдим, че ни критикува. Но вътрешно дълбоко започва да се въртят едни подсъзнателни мисли, които ние не ги осъзнаваме, нали? Не си ги изричаме пред себе си, но типа на аз не ставам, аз не съм достатъчно добър, мен не ме бива в това. Такива ни базисни убеждения, които още като деца сме получили, които работят отдолу и ако не ги хванем в този момент, ако не ги видим да си кажем, окей, той сега ме критикува, че тази запетайка не ми е на място, но всъщност аз от това се почувствах, че не ставам за нищо. Разбираш ли, това са ни неща, които не си съответстват. А те много често не си съответстват и това означава, че има нещо отдолу, което работи. То създава чувства в тялото, усещания и тялото праща на мозъка сигнал, че нещо не е наред и се завърта един такъв кръг на тревожността. Всъщност хора с тревожност изключително много в момента търсят помощта на психолози, на специалисти, на всякакви лечители. Кои са най-честите притеснения, с които хората идват при вас? Здраве. Тревожността ли? Здраве на първо място. Притеснения за здраве? Да, притеснения за здраве. А това сега ли е в последната година или по принцип? И по принцип, но в последната година доста повече. Да. Притеснения. Има много често страх от смъртта, страх от невъзможност да се приеме смъртта. Но с някакъв повод... Или един такъв страх, който е заключен в съзнанието има на хората? Има заключен страх в съзнанието. Понякога, когато смъртта така или иначе дойде, тогава има период на скърбене. Нали, в този период е хубаво човек да получи подкрепа, но има един нереалистичен страх от смъртта, с който хората, те даже не го осъзнават, че е страх от смъртта. Те просто си мислят, о, детето ми се разтополиви, и започват панически да търсят лекари, да се чудят какво да направят. Или пък боли ме тука и започват да четат абсолютно всички възможни диагнози, които включват болка тука и да си ги, нали, да си мислят, че е това. И депресиите също са обострени в момента. Много ви благодаря за това гостуване. Изключително интересен разговор и се надявам, че няма може да е последно. Продължи много дълго. Да, така е. Наистина, да. Всъщност психологическата помощ е една от основните, които в момента трябва да е на дневен ред и да се говори за това. И всъщност, ако на хората им е трудно да потърсят психолог, има изключително много неща, които могат сами да направят. Интернет изобилства от всякакви съвети. Основното е да се приложат, нали, тези съвети и да се погрижим за тялото си по най-добрия възможен начин. Благодаря, да завършим с това. Психологът Мария Илкова беше мой гост в тази част на предаването. Пожелавам ви хубав ден. Останете с програмата на Code Health TV и до следващия път. Довиждане!